Представяме ти новия комплект готварски съдове на Делимано – Smart Cook Vision. Две солидни стоманени тенджери, подходящи за всички видове котлони, включително и индукционни. Плюс иновативен патентован капак с херметическо затваряне, който служи и за двете тенджери. Уникален комплект за 310 лева. Внимание! Само през януари на ексклузивна промоцена. Само за 160 лева. Вземи Делимано Smart Cook Vision сега и спести 150 лева. Готвим в тях непрекъснато и дъщеря ни обожава храната, приготвена с Делимано. С Делимано Smart Cook Vision вариш, задушаваш, запържваш, приготвяш дори и десерт. Готвиш до 50% по-бързо и запазваш до 25% повече витамини и минерали в храната си. Патентованият стъклен капак е с херметическо затваряне. Течността в тенджерата завира по-бързо и парата започва да циркулира. Готвиш безопасно и под постоянно ниско налягане. Безопасност от кипене и извиране. Мога да добавям подправки, да разбърквам и съм напълно спокойна. Висококачествената неръждаема стомана и подсилената основа от алуминий на тенджерите Smart Cook Vision гарантират оптимално и бързо разпределение на топлината. Незалепващото покритие се чисти без търкане или накисване. Можеш да ги миеш и в миялна машина. Побързай, хвани промоцията, поръчай сега комплект Делимано Smart Cook Vision с 150 лева отстъпка. Две стоманени тенджери от 3 и от 6 литра и иновативен херметически капак, подходящ и за двете, само за 160 лева. Обади се сега на 02-808-4383 и спести 150 лева. Не се бави, а пазарувай смело! С нас празниците продължават! Спести до 70% от цената! Само през януари гръбни универсален тиган Делимано с 40% отстъпка! Поръчай още сега на 02 808 4383.